Здравейте! Днес ще ви споделя каква е нашата комбинация от супер храни, която си поръчахме от Aquasource и която дойде така грижливо пакетирана в това кашонче. Започваме с течно злато, колаген плюс куркума, органична плодова енергия С, която е подарък, ако си закупите лесно начало. Това е един от промо пакетите, които са достъпни за всеки с личен номер този месец. И разбира се, понеже вкъщи сме две, аз и моята майка, затова са 2 броя пакет лесно начало с органична плодова С. Така, продължаваме. Имаме грижа за очите, имаме коензим комплекс, още един колаген, още един коензим и другата промоция, органичен витамин D. Си поръчваме 3 броя органичен витамин D и получаваме една малка органична зелена енергия като подарък. Този пакет отново е наличен само единствено за хора, които имат личен номер. Силно препоръчвам приема на органичен витамин D, тъй като тези месеци, зимата, не сме изложени на слънце, а знаем, че с слънцето ние синтезираме витамин D за нашите тела. Оставам на разположение, ако имате въпроси. Благодаря ви!